Декал предлага високодобивни хибриди царевица, които успешно се отглеждат при неполивни условия в Южна България. Нека чуем кои са най-подходящите хибриди за региона и как се представят тази година. Ето и резултатите, които се получиха този ден на демополето в Нова Загора. До сега имахме няколко жътви на демонстрационни полета при неполивни условия. Вече имаме нашите фаворити, които ще предлагаме следващата година в Южна България. Това са 4 хибрида. Първия от тях е 3972. Това, което е типично за този продукт, е, че е HD продукт. Класификацията HD, какво представлява тя? Това са хибриди, устойчиви на воден и на температурен стрес, от една страна. От друга страна, в оптимални условия на развитие, тия хибриди дават над средния добив за групата си на зрялост. Така че 3972 е HD продукт, изключително пластичен, подходящ за всякакви среди на отглеждане, подходящ е както за по-леки, така и за по-тежки почви. Има много бързо първоначално развитие, изключително стабилен добив, много висок добивен праг за групата си на зрялост и дължина на вегетацията, която позволява той да бъде прибран в края на август. Втория хибрид, който е подходящ за Южна България, е, бих казал, в някаква степен противоположен на 3972. Зрелостта им е сходна. 3972 беше с 300 фао, докато продукта 4098 е с фао 310. Какво е типично за 4098? Възможността хибрида да бъде засяван в по-студени почви, което дава възможност и да започне по-рано, да започне с него. Това, което го отличава от 3972, е, че 4098 е интензивен хибрид, което предполага, че той предпочита по-тежки, благозапасени почви, реагира по-положително на торене, съответно и се отплаща при тия условия на отглеждане с по-високи добиви. В допълнение, при него има възможност и за увеличаване гъстотата на посева, което дава възможност да се извлече максимума от интензивна технология на отглеждане на хибрида. Продължавайки нагоре, при неполивните хибриди, хибрида 4351 е средно ранен. По фао зрелостта му е 340. Подобно на хибрида 3972, може да се засява рано, има много бързо първоначално развитие и е изключително пластичен по отношение условията на отглеждане, което е свързано и с един стабилен добив от 4351. Най-късният хибрид от предложението ни за неполивни условия в Южна България е хибрида 4943, също както 3972 и 4351 е от гамата HD продукти, може да се засява рано, има бързо първоначално развитие, подходящ е за всякакви условия на отглеждане и конкретно при тежките условия за царевица тая година хибрида има изключително висок и стабилен добив.